Здравейте, почитатели на баскетбола. Включваме се на живо от столичната зала Триарица, където след броени минути ще започне и отложения матч от 8-я кръг на зона Запад. А група от Българска баскетболна лига между съставите на Правец и Локомотив 2020. Съди на тази среща са Константин Русев и Георги Бреснички, делегат на Българска федерация баскетбол Тодор Иванов. Ето и съставите на двата отбора, домакините от Правец. С номер 4 Стефан Гунински, 5 Димитър Иванов, 7 Диан Николов, 8 Марио Христов, 9 Преслав Христов. С номер 15 Тодор Колев, 23 Данаил Христов, 41 Владимир Петров, 44 Иван Иванов и номер 22 Владислав Вушев. Старши треньор Георги Велчев. Срещу тях избраниците на легендата Георги Младенов с номер 8 Васил Михайлов, с 9 Ясен Милов, 11 Кристиян Ставрев, 12 Христо Михайлов, 15 Антон Диков, 17 Калоян Велинов, 30 номер Милен Дудев, 32 Борис Матраков и 24 Иван Павлов. Старши треньор, казах вече, Георги Младенов. От какви позиции влизат двата отбора в този двобой? Казахме вече отложен от 8-я кръг. Този уикенд трябва да се проведат и двобоите от 10-я кръг на редовния сезон. Отборът на Локомотив 2020, въпреки че има изиграни само 5 мача, е с 9 точки, 4 успеха и 1 загуба и се намира на 9-та позиция. Така че след изиграването на поне 3 отложени мача или 2, със сигурност ще се предвиди към топ 4, ако, разбира се, успее да ги спечели. Само 2 места под Локомотив се намира и тима на Правец, също с 9 точки, но постигнати от 3 победи и 3 загуби, с мач повече и също отложени 2 мача на Правец, така че също с шансове да се качат по-нагоре в класирането. И цяло бял спортен екип са домакините от Правец. В черно техните съперници от Локомотив 2020, където в момента Георги Младенов чертае последна схема преди началото на срещата. Ето и цялото класиране преди днешния двобой. Начало с по еднакъв актив, пълен, с по 7 успеха са отборите на Хебър Пазарджик и Спортист Своге, които до момента единствени са без грешка. На трето място е състава на Славия с 13 точки, но най-вече благодарение на това, че са изиграли цели 9 мача белите, 4 победи и 5 загуби. Следват 3 отбора с по 12 точки – Национална спортна академия, Локомотив София и ФАВ 5. НСА с 7 мача, от тях 5 победи и 2 загуби. Същия актив има и Локомотив София, но ФАВ 5 има 8 мача. Равенство 4-4, показателите на този тим. На седмо място е шампион с 11 точки, показатели 3-5, 3 успеха и 5 загуби, с същия актив. На 8 място е Микс. Казах вече, на 9 място Локомотив 2020, един от двата съперника днес. На 10 място е Енигма Фойерверк с 9 точки, но от само 5 мача, същия актив като Локо 2020, 4-1. 11-ти казахме Правец с 3 успеха, 3 поражения. На 12-то място Балкан, 9 точки от 2 победи и 5 загуби. 13-ти ЦСКА, 8 точки с само 1 успех и 6 поражения. 14-ти Атлетик с 8 загуби от 8 мача. И на 15-то място Политехника с 1 успех и 6 загуби. Това е класирането в зона Запад на Българска баскетболна лига. Очакваме всеки момент и първия сарийски сигнал на този двобой. Ето го и него. Начало на тази среща пряко в ефира на B1B Sport TV. Сарийски сигнал на двамата рефери отново ще бъде повторен. Това е интересна ситуация. Спечели убедително тук. Да видим кои са стартовите петици сега на двата отбора. Домакините от Правец, които се защитават в момента с бели екипи. Да видим обаче тази първа атака на техните съперници от Локомотив. Опит за тройка. Неуспешен. Печели борбата тук Павлин Ганчев с номер 99. Игра в съставите на Академик София и Чавдар Турян на 25 години, 198 см. Останалите за петицата на Правец, виждате в момента плеймейкъра Иван Иванов. Не успяха да се разберат по най-добрия начин и локомотивци откриват резултата. Първи 2 точки за тях. Ако не се лъжа, това бе Иван Павлов. Младежа само на 18 години.
най-младия на терена днес. Сега обаче пропуск тук на играча с номер 8, Марио Христов от чиста позиция. Атака за Локомотив, другата осмица Васил Михайлов. Не се справи според правилата. Така, сега ще проследим кои са останалите в стартовите. Казах ли с 8 Марио Христов, 44 Иван Иванов, 99 Павлин Ганчев. С номер 23 първи точки 2-2 бележи Данаил Христов. Това е четвъртия от стартовата петица на Правец. Сега ще ви кажа кой е последния от... Ако не се лъжи, Тодор Колев с номер 15. Точно така. За Локомотив с 24-ти разбрахте първите две точки, отбеляза преди малко младия Иван Павлов. Сега на линията за наказателни удари ще застане номер 11-ти Кристиян Ставрев. Висок 2 метра, 25 годишен. Васил Михайлов, тежкото крило, същите габарити. Играл за Академик, за Левски, за Шумен, за Рилски спортист, изобщо известен в баскетболните среди. Успя при първи опит, да видим сега при втория Ставрев. И при втория е точен и извежда Локомотив 20-20 напред в резултата. 4-2 са точките. Спокойно темпо започва от и двата отбора. Сега опит да изненада съперниците Иван Иванов. Стрелба от зоната за 3 точки. Му се получи параболата. С номер 15 Антон Диков, също много известно име. Играл за Черноморе, за Шумен, за Светкавица, Чавдар. Така че известни имена има в двата отбора определено. Липсват, разбира се, и някои фигури. Сега хубава атака и попадение от страна Даниел Христов. Също бивш играч на Академик и на Спартак Плевен на 30 години. Като цяло по-опитен има на Правец. С повече стаж са неговите играчи, но това не означава нищо. Ново равенство, 4-4. Къса стрелба сега. Не се получи. Тук се по-оплетя малко в дрибъла Тодор Колев. Близо 3 минути от началото на тази среща. Ниска резултатно за сега. Може би като се по-успокоят малко играчите на двата отбора. Последни секунди, именно за това трябваше да стреля Колев, но не успя в стрелбата. Също не точно отвръщат и от противниковия лагер. Не знам защо така са припрени двата отбора в тези първи минути. Добре се развива до тук атаката и добре и завършена тя този път Марио Христов. Две точки и отново правят се за напред в резултата. 6-4. Доста мачове вече видяхте в ефира на BMB Sport TV от зона Запад. Преди седмица видяхте за първи път и възпитаниците на Георги Младенов, докато правец за първи път ги наблюдавате на живо в ефира на BMB Sport TV. Сега една хубава тройка за Локомотив и отново железничарите напред, 7-6. Веднага връщат обаче този път Иван Иванов. Коригира мерника си. 9-7 за тима на Правец. Още един опит. И още един успешен. Антон Диков. 9-10. Прекъсване, ако не се лъжи, за Георги Младенов. Yeah.
Видяхте тук поредицата от тройки на изпълнители на двата отбора. Така, преполовиха вече първата част. След близо 5 минути игра. 10 на 9 за Локомотив. Надявам се вече да се оттърсили от първоначалното напрежение и баскетболистите на двата тима и да покажат най-доброто, на което са способни. Колев. Проби тук. Последния момент обаче не може да завърши Даниел Христов. Нарушение срещу него. Нарушението е номер 15 за Локомотив. Това е Антон Диков. Първо за него. В коридор, но нямаше никой от неговите съборници, който да очакваше това подаване. Може би не се разбраха. И сега отново възможност за Локомотив. Отново отлично изпълнение. И тройка за Локомотив. 9 на 13. Сега опитва веднага да върне и го прави. Много добро изпълнение и на Иван Иванов. Явно наистина вече уцели параболата. 12 на 13. Тук доста твърдо единоборство. Няма се риски сигнал обаче. Печеля борбата локомотивци. И пореден опит стрелба от зоната за 3 точки. Неуспешен сега на Ставрев. Смяна в състава на правец. Георги Велчев, наставникът. Направи първата рокада. Сега ще ви кажа кой се е появил на терена. С номер 32 Борис Матраков е това. Не се получи атаката и сега възможно за Локомотив някой от двата отбора или в случая железничарите да дръпнат малко повече напред. Нарушение срещу Васил Михайлов. На Даниел Христов. Първо лично за него. Има достатъчно време за атака. Не чакат обаче до края и отново перфектно изпълнение и отново Антон Диков. Втора тройка за него. 16 на 12 за Локомотив. С крак отби топката тук. Христо Михайлов и продължава атаката на правец. Сега от различна позиция, опита от ново Иван Иванов. Бърза контра и отново нарушение. И отново на Данаил Христов. Виждате, за около минутка натрупа два бързи персонални фаула и може и да седне след малко да се успокои. Thank you.
Добре разиграха тук. И отново тройка за Локомотив. Тръгна им стрелбата определено. На възпитаниците на Георги Младенов. 19 на 12. Иван Иванов сега връща отново една от много хубавите стрелби от зоната за 3 точки. 15 на 19. Явно днес ще има парад на тройките. На този етап сега още 2 точки. Матраков открива своята сметка. 20 на 15 за Локомотив. 2 минути и половина до края на тази първа четвърт. След постното начало виждате вече коригираха Америка. Още една тройка за правец на Данил Христов. 18 на 21. Добре се измъкна. Добре е беззатворен обаче и от Павлин Ганчев. Много добра игра в защита на играча с номер 99 в бяло. Ганчев продължава там пробиват му. Хубава игра в защита сега и на Ставрев. Недоволства Даниел Христов сега. Виждате, че просто застрашително дръгна към един от рефорите. Георги Велчев, наставникът на правец, веднага успокои обстановката. Не е доволен от това отсъждане, но трябва да го приеме играча с номер 23 в бяло. И сега влезли преди малко Милен Дудев. Другия плеймейкър на Локомотив ще изпълнява от зоната на наказателните удари. Той също играл в доста отбори в Академик, Черноморец, Спартак, Плевен, Берое, Рилски спортист, Лукойл, че и в Икономическия университет. За 26 години наистина доста богата визитка. Ето този играч номер 30, Милен Дудев, на 26 години, 182 см, плеймейкър в състава на Локомотив 2020. При втория успя, 18 на 22. Минута и 41 секунди до края на първата четвърт. Отново Дудев. Хубав заслон. Трябваше, може би, Матраков да стреля от тройката. Не успява обаче да овладее добре топката. Сега тръгва на самостоятелен пробив. Не успя да вземе борбата Ставрев. Атака за правец. С номер 8 виждаме Марио Христов. Прикама своите съотборници да вземат по-добри позиции. Още 5 секунди до края на атаката. Трябва да се ориентират вече за стрелба. Нарушение този път срещу Христов. Мисля, че Матраков наруши правилата друг. Минута преди края на първата част. Възможност за Христов да понамали малко аванс и точен е без проблеми при първото изпълнение. И при втория също. 20 на 22. Отново се доближават до своите съперници. Домакините в днешния двубой. Матраков към Диков. От много трудна позиция. Остра се оказа стрелбата. Нямаше необходимата височина, за да стигне до целта. 45 секунди.
След като поведоха с 6-7 точки напред Локомотив, сега техните съперници отправят, имат възможности да изравнят резултата. При успешна атака, разбира се. Нарушение на Антон Диков и той сега се ядосва. Не е съгласен, но... Ще седне на пейката Диков. Или не, отиде само за персонални указания от страна на Георги Младенов. Точно така, смяна на негово място с номер 17, Калоян Велинов. Да, трябва и психологически да действа някой път наставникът на отбора, да не предизвика обратния ефект. Пропуснаха добавка, втора добавка и тя е неточна. Не успя тук на два пъти да на Христов и последни десетина секунди, при които Локомотив ще се опита да завърши с кош своята атака. Не го направи. Нова борба за железничарите и в този момент изтича. Чуваме края на времето на първата част при резултат 20-22 в полза на Локомотив 20-20. Край на почивката, всичко е готово за началото и на втората част на срещата между съставите на Правец и Локомотив 2020. Съди Константин Русев, Георги Бреснички и делегат Тодор Иванов. Столичната зала Триарица отложи матч от 8-я кръг на западната А група на Българска баскетболна лига на живо в ефира на Биланби Спорт ТВ. Най-резултатни след тези първи 10 минути. Иван Иванов за домакините от Правец с 9 точки, постигнати от 3 тройки. Забележете, Антон Диков от състава на Локомотив с 15 точки, всичките от които постигнати от зоната за 3 точки. 5, т.е. от 6 опита, 5 успешни на Диков. При малко отбелязаме и още 2 точки за състава на Локомотив. 24-20 тяхна полза. При една евентуална победа днес сигурно ще се изкачат с още 2 позиции до 7-та възпитаниците на Георги Младенов. Също биха направили и мучетата на Георги Велчев при евентуална победа. Сега оставям чист на стрелбата на тройката, пропусна тук Кристиян Ставрев с номер 22. Виждаме в игра и за първи път за Правец Владислав Вушев, играч на Балкан. Още една тройка
И отново Иван Иванов. Случайно не беше Иван Иванов, а Вучев. 23 на 24. Много избързаха локомотивци. Отново Вушев. Към Христов. Нарушение срещу него. Ядосва се сега. Номер 30. Това е Милен Дудев. Извършил това нарушение. Смяна направи Георги Младенов. В игра се завръща Тодор Колев с номер 15 за Локомотив. Много елементарно опита под коша да намери свой съотборник. Сега оставен, не обезпокоен тук, бележи Борис Матраков. 23 на 26. На няколко пъти се доближават много плътно до противника баскетболистите на Правец, но не успяват да излязат напред в резултата. Вучев изпусна топката тук и ще седне също да отдъхне малко. Иван Павлов за Локомотив. И отново още една тройка. Дудев е този, който поразява целта. 23 на 29. Много добре намерен под коша. Сам той пък обаче пропусна. Това бе Павлин Ганчев. Безсигурен може би, че ще вкара. И малко така лековато подходи към тази стрелба. И видяхте какво се случи. Още една борба за Христов. Сега отново той е в предни позиции. В случая не, борбата беше за Ганчев. Много добре, ето сега отлично комбинация. Изненадаха тук своите противници. Но и две точки за Данил Христов. 25 на 29. И с различни варианти опитват се и двата отбора да поддържат огъня, както се казва. Равностоен матч за сега. Тук нямаше нарушение. Отново доста остра стрелба от зоната за три точки. Сирийски сигнал, тъй като играч от Локомотив лежи на паркета. Затова, може би, Георги Младенов показва, че трябваше по-рано да бъде спряна играта. Може да е получил и по-сериозна травма. Дано да не е, разбира се. Не мога да го видя точно кой е. Но, да, наистина, може би трябваше малко по-бърза реакция от двамата съдии. Константин Русев и Георги Бреснички, за да се намеси дежурния лекар. Георги Младенов сега подаде ръка на... Това е младежа. Иван Павлов, само на 18 години. Нямаше толкова тежък сблъсък. Сега наистина ще седне малко да се възстанови на пейката. Съдейки по това, което да видим сега още веднъж. Как се стигна до тази ситуация. Ето тук топката бе върната към Павлов. А, падна на крака му, падна на крака му играч на Правец. Неволно, разбира се, и може би нещо в глеза. Нямаме се да го видим отново в игра. Христов. Нарушение срещу играча на Правец. Матраков и той сега вдига рамене. Не, интересно, ще надявам се да видим някое от нарушенията, при които съседател да си признае, че наистина е нарушил правилата. Три минути и половина от началото на тази втора четвърт. Равностойно до момента. Ганчев. Тук Владимир Петров е това, което за първи път отново. И сега и той ще има възможност да открие своята сметка. Няма отбелязани попадения. Се появи и преди малко.
не успява при първия си опит. Владимир Петров на 31 години, 195 см, е висок и при втория не успява. Явно все още се е нагодил към игровия ритъм. Много хубав пас на Дудев. В перспектива, здрава битка там, виждате какво бутане и дърпане за оранжевото кълбо. Аплодисменти за участниците в това меле, бих казал. В крайна сметка топката е оцелена за правец. Милен Христов. Влезли е преди малко, което виждаме сега и Стефан Гунински, играча на Академик София. Бивш, разбира се. С номер четвърти. Тук едно препълване. Нямаше умисъл, разбира се, но кръстосъка просто Тодор Колев. Да видим още веднъж. Много интересна ситуация. Ето виждате тук. Закачи без да иска задния крак на... Видяхте и реакцията на Георги Младенов. Доста така интересен плонш направи Дудев, но явно си е приземил добре. Няма последствия от това падане. Повече от 5 минути до края на това първо полувреме. Правят срещу Локомотив 20-20, 25-29 за железничарите. Близо минута 2, нито един от двата отбора не е успял да реализира успешно нападение. Нарушение, фаулове, неточни изпълнения от линията за наказателен удар. Ставрев сега. Какво ще измисли? Крачки са оцелени, точно така. На Калоян Велинов. Много се накъса играта тук през втората третина, втората четвъртина. Късване за правец, доколкото видях. Тайм-аута. Видяхте преди малко отново реакцията на Георги Младенов при това нарушение на играча на правец, случай Тодор Колев срещу Милен Дудев. Може би поискаха неспортменско нарушение, но правилно прецениха се, че нямаше умисъл, тъй като неволно закачи задния крак на нападателя на Локомотив. Атака за правец. Сега отново 4 точки. Продължава да е разликата след една суша от 2-3 минути вече. За латриарица никой не успява да отбележи кош. Сега отново пропуските от чиста ситуация. Хубав пробив на Владимир Петров и неточен завършек. Но пак Диков продължава да тероризира. 6-та тройка за Антон Диков и 18 точки. В момента мисля, че има само един пропуск от тази зона. 25-32. Най-голямата разлика от началото на двобоя за Локомотив. Марио Христов сега. Много сложно поиска да го направи. Възможност отново за гостите и нови две точки.
Дудев е точен. 25 на 34. Тук вече железничарите като че ли правят разлика. Са обелязани 12 точки срещу само 5 на съперника през тези 6 минути. Ето сега обаче една хубава тройка за Правец. Но ги връща в играта. 28 на 34. Тройката бе на Гунински. Бързо решиха да завършат тук. Не се получи. Отново възможност на Правец да понамалят този пасив от 9 точки, който беше преди малко. Марио Христов отново към Иван Иванов. Остава топката във владение на Правец. И двойна смяна в техния състав. Завръща се Павлин Ганчев с номер 99 и с номер 15 Тодор Колев. Все още има играчи, които не са се появили на терена и от двата отбора. Опита малко влязъл под коша бе Павлин Ганчев и не му се получи стрелбата. Дудев сега още измисли. Към Ставрев опита с таблото. Не успя. Остава 6 точки пред нямата на Локомотив. Колев към Владимир Петров. Много не точно, но пък точно там под коша. Бе негов съотборник, в случая Павлин Ганчев, който пак не успя да реализира и на него не му спори особено завършващия удар. Сега много ли точно изпълнение на Кристиян Ставрев. Още една грешка в нападение, много непредизвикани, не виждам да има някаква видима причина. Няма и такава персонална опека към играчите, оставени са малко по-свободно да играят. Ето най-после две точки. Ставрев бележи 28 на 36 за Локомотив. Малко повече от 2 минути до края на това първо полувреме, в което явно играчите на Георги Младенов ще влязат в сега хубаво изпълнение. Нови 3 точки. 31 на 36. Отново Гунински бе този, който се разписа. Не, на няколко пъти топката смени притежателя си, в крайна сметка. Нова възможност. И каква тройка тук отлична на Васил Михайлов. 31 на 39, наистина много тройки. Още една, този път за Тодор Колев. 34 на 39. Още едно прекъсване преди края на това първо полувреме. Имаше на времето една поредица гол след гол. Тук бе тройка след тройка. Наистина, по времето ще се опитам да изваря статистиката колко тройки са влезли за двата отбора. Но съдейки по това, че само Диков има 6 за Локомотив и 4 за... Тоест 3 за Иван Иванов.
Иначе Христов е най-резултатният, 17 точки за Правец, 18 с най-голям принос до момента на Антон Диков, който обаче в момента не е на терена. Атака за Локомотив. Ставрев. И той пропуска под коша. Навлизане в последната минута на това първо полувреме. Ганчев. Сега реши малко странно да се завързва връзките при положение, че топката е в негово владение. Веднага протестираха играчите на Локомотив, също и от щаба. Не знам защо реши да предприеме такъв странен ход. Играч с номер 99. Има моменти, когато може да го направи, но когато водиш играта, и сега правилно ще бъде заменен, ако трябва да си върже кецовите и маратонките извън терена. Това реши Георги Велчев и добре се справи. Замени ли го, Владимир Петров ще изпълнява. Бележи. При втория пропуска, 35 на 39. Ще има време за поне още една атака и към двата коша. Първо да видим тази на Локомотив. Много Ставрев се опитва за тройка, не успя. Сега Правец напред. Реши да не губи време и наистина страхотно изпълнение на Тодор Колев. Втора тройка и за него. 38 на 39. Този път прекъсването е за Георги Младенов. Ще направят, вече са на игралното поле. Черта е схема Георги Младенов. Винаги ми е било интересно как за няколко секунди могат да направят тази комбинация, но що ме е взел прекъсване, име като Георги Младенов, явно има достатъчно основание, а и секундите не са никак малко. Стоя мисля, че са далеч по... Кратко, 26 секунди на разположение. Тук наистина могат да се развият и да се направят няколко комбинации. Дудев сега, да видим какво е начертано на дъската Георги Младенов. Крачки са отсъдени. Георги Младенов реагира бурно, тръгна към съдийската маса. Доста работа днеска имат двамата съдии, Константин Русев и Георги Бреснички. Трябва внимателно да наблюдава и делегата Тодор Иванов. Сега мисля, че бе оцелено и техническо нарушение или не. Смяна. Ядоса се доста тук. Антон Диков. На когото бяха оцелени крачки. Топката е за Правец, които ще завършат това първо полувреме. 10 секунди. И до края на атаката, и до края на първата част. От полувреме по-точно. Опит за тройка сега къс. Ще стреля ли Ставарев? Стреля, но твърде далече от истината. Така при резултат 38-39. Локомотив 20-20. Двори само с точка аванс на Правец. След изиграването на първите две части. Почивка и за двата отбора. След това отново ще се върнем в зала Триадица да проследим и второто полувреме на този отложен двубой от 8-я кръг на западната група Българска баскетболна лига.